И здравейте, потребители на YouTube и Vox7. Аз съм Greenboy и тук днес с мен е Апликатор и днес той играе Майнкрафт. Сигурно се чудите защо ни е смешно, защото и двамата почваме, но не той снимата и че там да се мълчи. И виждате, започнат една миниатюрна къщичка, която ми завършена, защото не ми стига дървото. Миниатюрна, нали? Та е съвсем маничка, нали? Да. И вижда, както вижда, не към кралите, бе. Преместих овците, защото те бяха на място на къщата и там ще да им пречат. Сега да вкарам овците у къщата. Ече колко пречи. Винаги съм мъча да леча, свикнал съм на креатив и просто не знам. Се мъча да леча. Да, планът ми е тук, нали, додето виждате къщата, да бъде къща, нали. Ту и тук мисля да построя... Не знам ясно да построя. Ма едно нещо ще ти кажа. Казваш, виждате къщата, нали, то там ще бъде къща. Кой ще бъде, иначе? Кой викаш? Казваш, тук, ето виждате, тук ще бъде къща. Какво ще бъде иначе? Еми къща. Ти казваш, че там е къщата и казваш, че ще бъде къща. Да, не знам, може тук той да бъде нещо като едната стая на къщата. И тук къщата да се продължи. Не знам. No have idea. Но от тук той да има нещо като стена, нали? И една врата е тук. Дето се пада тая врата, както се пада ето тук. И тук да има друга врата. Тук по-малка стаичка. Отзади още една стая. И нататък да го изравня и още една стая странична. И тук. Не знам. No have idea. Но е... No have idea. А джебарското кътча? Не знам за този епизод какво направя, зато и ще отида да си оправя фермите. Ох, той епизода ще мине. Както винаги. Нищо, че минаха 3 минути. Като видях тази вода, се сетих за едно нещо. Че трябва вода. Той сигурно ще прави кладенец. За коми? Само да ви кажа, че аз ще снимам сигурно то остава 26 дни до Коледа. Аз сигурно точно на Коледа ще снимам и ще кача един клип, който ще бъде един специален епизод за Коледа. После ще точно на Нова година ще снимам клип за Нова година, специален. И по празниците ще снимам такива клипове. Само да знаете. Ако той иска, мога и на него да му снимам клипове такива празнични. Но само ако той иска. Да, виждате, все още тук не съм завършил. Често има. Да го направя целия хлеб. Просто чудо, не знам как се нарича. Мисля, че и Stonebricks. Не помня много добре. Гадо! Мисля, че и Stonebricks. Не помня. Гадо чудо! Айде си, твори кошка. Стигам куче. Кой сега е номер 1? Така, аз тук си показах малко пръста. Ако някой ми иска отпечатъка, ето го. Гледайте го. В този епизод... Няма да се.
Сега е идеалният момент да кажа: абонирайте се за мен, профилът ми е Георги Георгиев. Ако искате да намерите по-лесно профила ми, напишете Георги Георгиев Радоплей Майнкрафт и ще ви излязат моите клипове. Абонирайте се. Неговият профил Мирослава Русева. Да, защото нямам личен профил, използвам на... Като че да очах на гости, ще му покажа как да се смени името на профила. И ще се казва сигурно Радо Пръдлюто, де да знам. И да, и ако ми напишете, нали, ще му смачкам в свободната. Например, ще измисля как ще накарам един седмокласник, той ми е най-добрият ми приятел в училище. Той знае как се правят сървъри и ще дойде, ще направи един сървър за двама, добре, за трима, за мен, не за него, и за тебе. И тогава ще смачкам мутата. Тогава аз първо ще направя един Iron Mage и ще погна. Тогава ще ми бягаш като кученци. Да видим. Ай, ще видим. Знаеш той колко е добър, за 5 минути може да намери 30 диаманта. И че го изкара някакъв... Някакъв дет играе от 4, 5, 6 години. Аз ще играя от 2, ама както и да е. От? 2. От 2 години. Само ти казвам, че тъйджините, че няма да растат. Те в средата. За какво? Щото няма на къде да растат. Що няма? Те във водата и те няма че пораснат. За какво? Щото нямат на къде да растат. И те крайните тук няма да че пораснат. Если? Да. Вижда ти. Чиквате е сено. Клипът вече от 7 минута, моето момче. Пука ми, пука ми, пука ми. Ма аз като фанал някой сървър, като те подпукам. Моля ви хора, ако се абонирате за мен и знаете как се прави сървър, моля ви направете, кажете ми и аз направете ми. Ще ми направите и ще дойдете сега у нас в София. Ще ми правите сървърче. Моля ви, напишете ми как се прави. Защото аз не знам и много искам да играя с него, че да го погна и да го убия с Iron Mage. Или с диаманти, няма зависи. Не бе, майтапя са. Ти си с диаманти, аз съм с дървен и ще смачкам. Не бе, майтапя са. Аз и той сме приятелчета. Делим всичко на 2. Ако аз имам Iron Mage, като го изхъбя половината, ще му го фърля. Не бе. Да, иначе аз ще го погна с каменния и... Не бе, споко. Диамантите нищо няма правим от тях, ако нямаме за по всеки. Да, ще ги държам. Да, и тъй ще се ги слагаме от ръчичката. Или ще направим една диамантен актив, като се падне форджа, не оставим от чиста. И правим и железни, да ни се падне силката. Ти не изкара някой дет се дигаме левелите като за световно. Да. И кирката единия чупи половината руда, която се чупи, нали, като редстон, диаманти. Ма едно нещо не мога да проумея. Знака за първия му епизод на Майнкрафт Емералд за 1 час стана 90 левел. Честно. Да. От кол. От кола. Да, той много джига левели от кола, ма не знам. Ма много бързо стана 90 левел за 1 час. Че той ако играе цял ден, то ще има да става 300 и някой следвачи отгоре. 1000 даже. 1000 няма стане в 500 левел, ще го хвани. Не знам, ма то май беше 130 максималния левел, не помня. Наистина ли? Да, има максимален левел. И колко си левела, дигай толкова.
Като стигнеш този левел, няма повече, тъй да? Еми, докато не си изхъбиш левелите или не ги загубиш. И не фърлиш топа, не? И радо 10-та минута е. Еми, това ще бъде от Радо. То, абонирайте се, дай Боже, за него. Неговият профил е Мирослава Русева. Моят е Георг Георгиев Майнкрафт. Ще напишете Радо Плей Майнкрафт. Ще ви излезат моето клипове и аре, бай.